Аз съм Кептън Скил. За пореден път правим още един клип. Сигурно ще е последния. Не знам. Може ли да спална още един път неговия бейс? Моля. Ако гледаш това видео, сами виж, просто искам да спалнеш бейса си. Човек, хора, харесват ли ви моя 6-7 и то и кой друг имаш? Ами то май само този апдейт, само 6-7 получих, защото King Dragon 14. Човек, W Admin Abuse, човек, W Admin Abuse. Това беше най-готиният Admin Abuse, който съм играл някога. Защо? Защо сега? Сега ще ми дадеш нещо безплатно, аз ти казвам. Ето. Представиш ли си? What the hell? Nah, bro. I don't want, bro. I don't want. Това чеклетера е ужасно. W Admin Abuse. W Admin Abuse. Защо сега милиони играчи сега казват L? Казват L Admin Abuse. Аз казвам W, човек. Казвам W. Много е хубав този апдейт, човек. Да, наистина. Що има толкова много L? Аз имам 6-7. Shout out to everyone voting W. Please. Защо? Школа се. Няма да направя така. Would you change your vote if I did one more snap? No. И ако се спалнеш бейса още един път. Човек, този бейс има просто някакви... Това май ще е края на апдейт според мен. 50 минути. Доста голям апдейт. Да. Доста голям апдейт. О, не само не това. Сега, вижте, ще спалне Бамбо Сахур. След 3, 2, 1. Казах ви. What? What? Знаете ли колко е рядко това? Майко мила, знаете ли колко е рядко това? Ходжени... Какво? 17 милиона на секунда! 17 милиона! Нещо друго има ли? Може ли да... такова? Не. Не. Още... Добре. Моля. Хвани рак. Хвани. Хвани рак. Не, що не хвана рак? Грайпус медузи! 8 милиона на секунда! 13 милиона на секунда! What? Грайпус медузи прави 13 милиона на секунда. Хора! Това е много. Човек. Много е. $17 милиона на секунда. Дали си струва?
Я да видим в индекса. Докъде е? What? Ама е по-добър обаче от Санта Hotspot. What? Чак ли е толкова зле? Толкова ли е зле? Явно да. Стига да е. Май не си струва чак толкова. И ми губи място. Да, ще го селна. Ще го селна. Или не. Не, ще го направя на някой на giveaway. Според мен, не знам. Защо? Сам... Човек, майко мила. No! Не, няма да стане това. Няма. Ма защо бе, човек? Не искам безплатни брейнроти. Иначе не е хубаво. Бра. Кой иска чак то? Да бе. Не съм. No way! 367. Что бе? Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Така, както и да е. Нищо. Все пак, аз имам 6-7. Не е задължително да имам по 1000 6-7. Не, свършва апдейта. Мяу, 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 мяу. Ма трябва да спра. See you on Tuesday. Да. Ще те видя в 1 часа. Да. Знаеш кога? Ще те видя в 1 часа. Да, 1 милион. И кой друг ще се съгласи с някой... Ninja Cool Street или каквото е там, не знам. Алло? Брат. Да, брат, лавака, брат. Той ще даде лавак. Ами, ако направя така, какво ще направи? Какво ще направи? Кажете ми, кажи ми, какво ще направи? No way, не съм. Да, брат, мъни, пъги сега нуклеар динозавър, да. Nope. I don't want this. What? Аз някак се заклещих. Се разпална. Еми да. Това май ще бъде видеото за днес. Ако искате още на стила Brainrot, щупете лайк бутона и се абонирайте за канала. И това е от мен. Чао.